Добре дошли в Smart High-Tech Systems. Ще ви покажем как да конфигурирате и свържете Smart Dialer към SG Cloud. Тази процедура е приложима за всички IoT модели и версии. Изтеглете SD Service Tool от нашия уебсайт. Трябва да имате стандартна SIM карта с активирани мобилни данни. Уверете се, че PIN-кодът е деактивиран. Отворете кутията и поставете SIM картата в слота за карти. Завийте GSM антената към съединителя. Използвайте стандартен USB кабел, за да свържете Smart Dialer към компютър с Windows операционна система и изтеглен SD Service Tool. Стартирайте програмата. Запишете серийния номер на устройството. Има го отпечатан също и върху кутията. Той ще бъде необходим по-късно, при регистриране в облачната система. Поставете отметка в квадратчето IoT Cloud. Това ще позволи свързване към облачната система SG Cloud. Вземете от вашия мобилен доставчик настройките на мрежата за мобилен интернет и ги запишете в устройството. Ако настройките са правилни, Smart Dialer ще се свърже с мобилната мрежа. Можете да проверявате нивото на GSM сигнала и така да изберете най-доброто място за разполагане на антената. Отворете Google Play Store и инсталирайте приложението SmartGuard Control. Трябва да създадете нов профил. Използвайте валиден имейл за регистрацията и задайте парола от минимум 6 символа. На регистрирания имейл ще се изпрати линк за активиране, който трябва да се потвърди. Сега можем да влезем в системата, като използваме за вход нашият имейл и паролата, която сме задали. Избираме добавяне на ново устройство. Маркираме Smart Dialer. Имаме нужда от серийния номер, който записахме в началото. Процедурата по сдвояване е стартирана и трябва да я завършим, като натиснем бутона Тест, намиращ се на платката на устройството, за около 1 секунда. Можем да изберем изображение за нашето устройство. Също така може да активираме push известия от него при задействане на вход или при технически проблем. Благодарим ви за вниманието!